Ако иска някой да си постави заглавие на днешната проповед, тя може да бъде богатството, ние и Бог. Много различни проповеди ще чуете по тая тема. Много и различни проповеди. И затова е много важно да знаем какво казва Божието Слово по този въпрос. Господнята молитва казва много важни неща. Основните важни неща. Молитвата Отче наш. Но и знаете, че тя се нарича Господнята молитва. Знаете ли я? В Израел имаше демонстративни молитви. По площадите, по кръстовищата на улиците ставаха много рано сутрини едни хора, за да покажат колко са набожни. И се молеха на кръстопътата, да ги видят от двете улици, така. Да не би да ги видят само от едната улица, от двете улици да ги виждат. И да дойдат и да видят кой е той, който се моли толкова рано сутрин. И понеже Исус не одобряваше молитвата на тези хора, а това беха фарисеите, неговите ученици го помолиха: Господи, научи ни да се молим. Господи, научи ни да се молим. И той им каза следната молитва: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя. Три много важни неща. Три много важни неща. Един брат проповядваше некога: няма нужда да се молим с молитвата Отче наш, защото ние сме кръстени в Святия Дух и се молим на непознат език. Ама молитвата Отче наш е вездесъща до второто идване на Христос, докато се изпълни самата молитва: да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Сега още не е Неговото царство. Въпреки че Той е възцарен, царството му е узурпирано от Сатана. Нито името на Исус се освещава на земята помежду народите. Определени хора тук и там го освещават, но мнозинството не го освещават чрез живота си, чрез делата си, чрез думите си. А колко писания са написани срещу Исус, сигурно не по-малко от тия, които са написани за Исус. И защо го правят тези хора? Защото някой ги движи. И вие се сещате кой е този някой. Това е врагът на човешките души. Врагът на Бог. Този, който узурпирал царството и иска така да си остане и за напреде. А молитвата Отче наш казва: да дойде Твоето царство. И то ще дойде. И докато дойде, можем да се молим с тази молитва. След това в тази молитва се моли и за други, така да кажа, насъщни за живота неща. До тук се моли за царството, за
славата на Бог. Ама след това се моли за човешката личност и за човешките нужди. И какво казва? Дай нам ежедневния ни хлеб. И веднага до хляба се слага и прости нам нашите дългове. Така както ние прощаваме на нашите длъжници. Вижте какво обвързване. Ако се молиш с Господната молитва и не си простил на длъжниците си, тогава ти казваш все едно и не ми прощавай, защото аз не съм простил на моите длъжници. Прошката има много аспекти, няма да се впускам в тая посока, само ще ви напомня, че прошката има много аспекти. Можеш да простиш, да не търсиш отмъщение. Ама можеш да простиш и да не искаш да виждаш човека. Нали често пъти и така прощаваме. Прощавам ти, ма не искам да те виждам повече. Ама ако можеш да простиш така, че да ти е мъчно за душата му, която отива в пъкъла, тогава вече това е божествена любов, израз на божествена любов. И тогава си наистина простил. Наистина простил. Мене Бог ме върна 40-50 години назад да прощавам наново. Щеше да ни дойде днес на гости един мъж, когато Бог използва с пророческо слово, и който, когато лежех по гръб в София след операцията, и той ми се обади, че Бог му е говорил за мене да ми каже да простя на всички. И аз отговорих, че аз съм простил на всички. Ама той ми каза, не си простил на всички. За някой от тях, като си спомниш, и те заболява сърцето. Щом те заболява сърцето, не си напълно простил. Трябва отново да простиш. И се наложи да се върна 50 години назад и да простя отново. Така че до тук спираме с аспектите на прошката. И прости нам нашите дългове, така както ние прощаваме на нашите длъжници. Дай ежедневния ни хлеб. Няма да продължавам с молитвата. Ще ви кажа, че не забелязваме в нея да ни казва, да казваме, дай ни една купчина злато, дай ни една шъпа скъпоценни камъни, някой диамант, рубин, такъв, онакъв, топаз, аметис и така нататък. Нали няма такива думи в Господната молитва? Не казвай, дай ни позлатени златни дворци. Няма такива неща в Господната молитва. Защо? Тези неща нужни ли са за човешкото живеене, за доброто човешко съществуване? Те са само причина за воюване. Те са причина за воюване. Те не са необходимост за доброто човешко съществуване. Нека да отидем и да видим какво казва първия псалом за успеха и откъде идва добрия успех. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите, и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава денем и нощем. Ще бъде като дърво посадено при потоци вода, което дава плода си на времето си и чието листе не повяхва,
във всичко, което върши, ще благоуспява. Във всичко, което върши, ще благоуспява. И би могло да си помислим, четейки този стих, че всеки, който печели богатство, е праведен и че всичкото богатство е от Божието благословение и от следване на Господ. Но ако разгърнем Евангелията на Исус, ще видим, че Той говори и за неправедно богатство. И за неправедно богатство. Как се появява неправедното богатство? Когато Сатана види, че не може да спре Божието благословение за даден човек, слушайте внимателно, това е много важно за всеки, който има някакъв бизнес. Тогава той казва, ами че аз не мога да го спра. Бог го е наспорил с благословение, ама ще почна и аз да му давам. За да се смеси неправедното с праведното и да стане неправеден. Такъв е пътя на фарисеите. Такъв е пътя. Започнали като изследователи на писанията, като строги пазители на закона, а в последствие лицемери, лъжци, кръци, там пише, че намаляват мерката, увеличават цената и така нататък. Неправедното богатство може да обезобрази един праведник. Може да обезобрази един праведник. Ако не усети момента, в който Сатана се опитва да му добавя богатство към Божиите благословения, ще изпадне в капана на дявола и ще бъде обезобразена неговата праведност. И аз съм чул за един такъв човек, се казва, на този дяволски му върви. Те казват, нали е набожен? Не знам дали е набожен, ама дяволски му върви. Изчезна ли съпротивата на дявола в твоя живот? Трябва да помислиш от коя страна си. Спре ли Сатана да воюва с тебе, или ти си станал негов съработник, или той е станал твой съработник. Но в двата случая сте съработници с Сатана. Неправедното богатство и праведното богатство са нещо много различно. И едното е богатство, и другото е богатство. Където има неправедно богатство, там сърцето на човека е вързано за богатството. А където има праведно богатство, сърцето на човека е вързано за Господ. Разбирате ли разликата? Пак е богатство. И дори може да бъде много голямо богатство. Но сърцето на човека се покланя на Господа. И в единия случай на човека му се свиди и скъпи да жертва за Господа, а в другия случай човека е готов, ако трябва, и живота си да даде за Бога. Защото неговото сърце се покланя на Господа. Има случаи, в които хора с неправедно богатство, повярвали в Бога, решават да спрат с неправдата, да върнат кому каквото дължат многократно повече, отколкото са отнели, и с останалото да послужат на Бога. Такъв е случая с Закхей. Той рече: Господи, давам половината от имота си на бедните.
И ако некого по някакъв начин съм ощетил, му го връщам 4-кратно. 4-кратно му го връщам. Не са много такива случаи като Закхей. Не са много такива случаи. Има повече случаи, когато хора с неправедно богатство искат да си купят вечността, да си купят Божие царство. Дойде един такъв човек при Исус и му рече: какво да направя, за да имам вечен живот? Беше много богат. Исус му каза: знаеш заповедите? Той рече: не, всичко това съм го изпълнил от дете, от младостта си. Исус го погледа, видя, че сърцето му е вързано за богатството, че се покланя на богатството и му рече: продай всичко, което имаш, раздай го на сиромасите и елай ме следвай. На никого Исус не беше казал това преди него. Само на него го каза. На апостолите не беше го казал. Защо? И защото техното богатство беше само като да служи на семействата им. Не беха вързани сърцата им за богатството. Те сами откликнаха да последват Исус. Но на този човек сърцето му беше вързано за богатството. Той искаше да си купи Божието царство и после пак да си живее нечестивия живот. Ама не става така. Аз слушах за такива бизнесмени, които са позлатили кубета на църкви и имат договори с свещениците, ако ги застрелят случайно техните опоненти, свещеника да им служва литургии за Бог да прости, да идат в рая. Не става, приятели. Не става. Няма как да стане да си купиш Божие царство. Ако сърцето ти се покланя на Бог Мамон, а това е Богът на златото, няма как да си купиш Божие царство, докато сърцето ти се покланя на Бог Мамон. В църквата в София при епископа дошъл един известен човек, известен в престъпните среди, и казал: искам да даря на църквата $20 000. И епископът го попитал: защо искаш да ги дариш? Ами, имам едно условие, да се молите за мене да не ме застрелят. Защото от много страни искат живота ми. Епископът казал: от твоите пари в църквата не искаме. Добре, нали много хора в църквата правят дарение? Да, правят дарение. Хора, които се покаяли. Хора, които са посветили на Бога и са отвързали сърцата си. Аз ще ги дам в друга църква. Дай ги в която църква искаш. В нашата църква ние няма да приемем твоите пари. Ще те приемем тебе и ще се молиме за тебе и без парите ти. Ако дойдеш и се покаеш и отвържеш сърцето си от злото, тогава ще се молиме и без твоите пари. Ама да си купиш молитвата, да си купиш живота и спасението, няма как да стане. Същия, обграден от бодигарди, да го опазат от убийците, стана така, че от самите бодигарди един пред очите на останалите го застреля. Уби го. Не много след като беше ходил при епископа. Същия беше направил пакоси на църква. Беше отнел имот църковен, беше така нататък. Приятели,
Искам да ви дам и няколко други добри примери за хора с праведно богатство, на които сърцата им не бяха вързани за богатството. Едната е жена и това е Мария, сестрата на възкресения Лазар. Мария, разсъждавах по този въпрос с тези дни преди неделята, откъдето и да е намерила, както и да е намерила парите, за да купи това миро, което струва 300 римски жълтици. Това е килограми и 200 злато. 300 римски жълтици. Те са били богати хора, за да могат да намерят от някъде 300 жълтици. Нали си давате сметка, дали е продала земя, дали е заложила земя, дали е продала къщи, дали е заложила къщи. За да ги намери, са били богати хора. Но тя беше си поставила една голяма цел. Искам да почита Божия помазаник. Искам да почита Божия син. Искам да почита равина Исус. И тя намери това миро и го помаза. Да, тя го изля върху него. Юда рече, защо се прахоса? Вижте, той изобщо не можа да оцени благодеянието. Той рече, защо се прахоса? Вижте как се разпознава сърцето, което е вързано за богатството и сърцето, което е вързано за Господ. Как се разпознават сърцата? Тя го направи с радост. Беше намерила парите, беше купила това скъпо миро и го изля на Господ Исус. А Юда рече, защо се прахоса това миро? Можеше да се продаде, ма току-що е купено, що да се продаде, за 300 динария и да се раздадат на сиромасите. Отиваме при следващия човек. Следващия човек, това е човекът с горницата. Човекът с горницата. Човекът е бил много богат, за да има втори етаж на къщата си, който да е направен на общ салон и в този салон да могат да се поберат 120 човека и да живеят там много време. Той посрещна в този салон Исус и учениците, а след това до 50-ницата те бяха в пост и молитва в този салон. Ама обърнете внимание, еврейския пост е с отказ от храна и вода сутрин на обяд, а след зале слънце вечерят. А да вечерят 120 човека, това е цяло състояние, нали? А да го правят в продължение на доста дни, трябва да си много богат, нали? Ами, как мислите, не е ли доста поизцапана тая горница за това време, докато са били там 120 човека? Достатъчно е сърце да са се опирали по стените, триенето на краката по посланите килими, по подовете. Ама човека го направи с радост за Господа. Исус, когато изпрати Петър и Йоан, рече, ще го попитате домакина, като ви отведе човекът с водата в дома, ще попитате домакина, къде е приготвената за мене стая. Той човек е бил воден от Божия дух
И въпреки, че не е имал уговорки с Исус, е бил приготвил къщата си за него. И след това не само даде квартира на апостолската група, ами им беше домакин до самата Петдесятница. А това бяха много сериозни разходи. И освен, че бяха сериозни разходи, чуйте, Исус беше преследван от закона. Така че, приемайки Исус и неговите ученици, след смъртта му, този човек се постави в нарушение на закона. Разбирате ли? Той можеше да бъде убит без проблем и от Синедриона, и от римската власт. Закриля и укрива преследваните членове на групата на Исус. Но той го направи, рискувайки и живота си. Не само предоставяйки къщата си, но рискувайки и живота си. Следващия богаташ, който послужи на Бог с праведното си богатство, е Йосиф от Ариматея. Йосиф от Ариматея. Йосиф беше мечтал цял живот да има гробница на Елеонския хълм, защото такова е пророчеството, че от изток ще дойде Бог да установи царството си в Израел и то ще бъде световно царство. И че мъртвите праведници ще възкръснат. Той беше живял праведен живот, беше натрупал праведно богатство и с това праведно богатство беше купил парцел и беше платил на майсторска бригада да му направи гроб в скала. Изцяло изсечен в скалата. Един такъв гроб е струвал колкото цял квартал с зидани къщи. Защото с длетото по-малко е чукано от камъка, за да се пробива. Не е имало хилтита, не е имало триони за камък, не е имало нищо от тия неща, които днес има. За да се изкопае една такава гробница с шилата и с длетата е трябвало много време и още повече пари. И той беше успял и си беше направил гробница и беше спокоен, че когато си замине, ще бъде погребан там, ще участва в възкресението да посрещне Господ, който ще установи царство на Израел и световното царство. И вижте, но той повярва в Господ Исус. Той разбра, че сега е момента да послужи на Бог. И понеже сърцето му беше вързано за Господ, а не за богатството, без да се замисля, той предостави на Божия син своя нов гроб, изсечен в скала. Можеше ли да си го позволи семейството на Исус? В никакъв случай. Йосиф дърводелеца, който по това време е бил вече починал, и братята на Исус, които беха по-малки от него, не са могли в никакъв случай да си позволят такова погребение с такъв гроб. Другия богат човек, който послужи със своето праведно богатство, беше Никодим. Никодим донесе 100 литра смес от благовония. Когато се е повивало тялото, между всеки кат от савана се слагало пласт от благовоние. И така се е повивал покойник. И се е получавал един стегнат пашкул. След това се е покривала главата с
скърб. Затова и савана и кърпата за глава са били отделно сложени при възкресението. Никодим беше председател на Синедриона. Той можеше да бъде отлучен от Синедриона. Те го знаеха, че симпатизира на Исус. Затова и Никодим не участва в нощния Синедрион, който осъжда Исус. Разбирате ли? Нощният Синедрион се събира в отсъствие на кворум, във време, когато няма право да заседава и в отсъствие на своя председател. 3 са причините, поради които присъдата на Исус от Синедриона е нелегитимна. Тя е незаконна присъда. Присъдата на Пилат също е незаконна. Човекът, осъден на разпятие, няма доказани грехове, няма престъпления доказани. И по този начин нашия Господ, праведния, отиде с заместител на смърт. Иначе, ако не беше доказано праведен, нямаше как да отиде да се пожертва за нас. Ако беше неправеден, щеше да отива за своите си престъпления. А той отиде да замести нас, заместител на смърт, като праведник. Никодим знаеше всичко това. Той беше избран за председател на Синедриона заради своето добро познаване на закона, заради своя авторитет сред юдеите в Йерусалим, заради всичките си благочестиви качества, които притежаваше. И можеше от височината на поста си да бъде низвергнат, отхвърлен, дори и осъден от същия Синедрион. Но той не се поколеба да извърши това дело благочестиво за своя Господ. И не се поколеба и да жертва тази огромна сума. В Израел всеко погребение е било непосилно за семейството. Затова фамилията се е събирала и всеки е давал по нещо, за да могат да се платят благовонията, с които е повиван савана. Той го направи сам за Исус. Той го направи сам за Исус. Защото сърцето му не беше вързано за богатството, нито за славата, за титлата, която имаш, а сърцето му беше посветено и вързано за Господ. Вижте колко е различно праведното и неправедното богатство. Праведното богатство, човека, който го придобива, се старае да спазва Божиите заповеди. Неправедното богатство се придобива при всички случаи и с неправедни средства. Може да не е изцяло неправедно, но има ли възможност и по неправеден път да се печели и по неправеден път. Неправедното богатство не ползува в зъл ден. В книга Притчи се казва: неправедното богатство не ползува в зъл ден. С моя баджанак, който ми е гостен и с балдъзата, днес са гостини и на църквата, си говорехме как като ученици правили там някаква работа към ТКДС и там, който е бил отговорен, направил една далавера, за да открадне от парите, които се е изкарвало. Едното било на бройка, другото било на килограми и той като видял, че килограмите са повече, минавал на килограми и така. Ама след това казва, семейството му не беше благословено и това, което е печелил, е било за проклетия.
за проклетие. Всяка неправда, искам всички да го запомните, била кражба, била измама, била лъжа, с цел придобиване, е също като да отворите пазвата си и да сипете една лопата с въглени в пазвата си. Може ли да не се изгорите, ако сипете една лопата с въглени? Ама искам да ви обърна внимание, не винаги веднага става изгарянето. И затова дявола лъже хората да продължават с неправдата. Понякога изгарянето е при децата, а не при родителите, които правят неправди. Понякога изгарянето отива даже при внуците. Знам една група от кнежа и една група от Галово, 3 човека, които 1942-1944 година са правили безчинства по Сърбия, по окупираните там земи. Убирали са златото на хора, където какво е могло да измамат, да отмъкнат. Носили са шише с вода и се казвали, имаме заповед да палиме, излазайте, да не изгорите. И хората дават мило и драго, не ни палете, дават жълтички, сребърни пари, какво имат само и само. Донесли са по много злато. Ама тези в Галово, които познавам добре, на тримата е умряло по едно дете. Веднага като са завърнали от фронта, от там. А един е имал само едно дете и то е умряло. Умрели са без болест и 3. Едното, дето е било единствено дете на единия, се е връщало от центъра, от танци. Хоро е имало там, какво точно е било. И както се е вървяло по тротуара, е паднало и е издъхнало. Въглените понякога не изгарят веднага този, който е направил неправдата. Понякога има период на изчакване. Да се разгорят и тогава изгарят. Изгарят и него, изгарят и наследниците. Самият този човек беше изсекал едни храсти и ги секал с откос, така, с косо, така че ги направил като остри ножове нагоре. Като ги изсекал, отстранил храстите. Навеждайки се да вземе клонка, беше получил удар. Като е получил удар, паднал върху тези така изсечени храсти. Като е получил удара, е подскачал, подигал се главата. Няма да ви разказвам какво е станало с лицето му, защото ще ви направя още по-тежки преживяванията. И той, и единственото му дете. Неправдата е като жарава, която се сипва в пазвата на човек. При мен дойде една жена и рече, като бяхме толкова добре, какво стана? Къде грешихме, та станахме толкова зле? Викам, какво станата? Ами вика, мъжът ми отиде при друга жена, проигра всичките пари и така нататък. Останахме голи, бедни, прочие и прочие. Викам, аз какво бехте спечелили парите? Ами, вика, правехме нелегален алкохол. Правехме нелегален алкохол. Викам, а знаете ли с този нелегален алкохол колко хора са станали нещастни преди вие да станете нещастни? На тая жена й беха дали още 3 дена живот. Намериха във Враца. Белодробното. Тук диспансера.
3 дни още и беха дали живот. Ние бяхме с брат Димитър. И тя рече, ами, ако щете да се помолите за мене. Ние се помолихме за нея и Господ ти даде не 3 дни, години живот ти даде. Само, че не я видях в църквата. Седя си от тех тия години, които и даде още Господ. Тя не можа да разбере нито Божията милост, нито да потърси Божията прошка. Просто поиска още дни. Това е чудесно, няма лошо в това. Ама има още по-важни неща от него. В днешния ден ми се иска да направите голямата разлика между праведното богатство и неправедното богатство. Искам да направите и равносметката, че Бог избира определени хора, които могат да управляват богатство, за да им даде допълнително богатство заради себе си. Чувате ли сега тая дума? Които могат да работят с пари, които могат да управляват пари заради себе си. Един човек беше дошъл от Европа в България след промените и беше казал, аз имам фабрика в моята държава. И с тая фабрика с 3% от печалбата семейството ми живее разкошно. И аз реших, че другите 97% Бог ми ги дава за себе си. Бог ми ги дава за себе си. И с тия 97% искам да строя църкви из Европа. И това правеше този човек. Искам да ви разкажа и за една жена, която една сутрин, когато се събудила от звъна на телефона и се обадил адвоката на Лелей и казал, добро утро, еди, коя си госпожо, вие тая сутрин се събуждате милиардерка. И тя рекла, какво значи това? Господине, с кого разговарям? Той казал, аз съм адвоката на вашата Леля. През нощта тя е починала в болницата. При мен са нейните завещания. В тях е показано ясно, че вие сте нейна наследница. В първи момент тя се зарадвала и искало и се да подскочи до тавана. Наследила милиарди. Ама следващия рекла, за да ми ги дава Господ тези пари, явно има някаква цел. И аз не знам какво трябва да направя с тях. Имам си добра работа, имам си дом, имам си всичко. Защо ми дава Бог тези пари? И отишла при своя пастор и го попитала, пасторе, какво добро за Божието царство мога да направя с еди колко си милиарда долара? Той рекал, добре ли чувам, сестра еди коя си? Това не са долари, не са хиляди, не са милиони. Ти казваш милиарди. Тя казва, да, пасторе, става въпрос за милиарди. И той е рекал, мой ум е малък, за да мога да реша какво може да се направи с толкова много пари. Тогава отишли в централата на църквите и разсъждавали дълго. Тя решила, че Бог е дал тия пари, за да направи нещо за Божието царство. И в църковната централа разискват, след това викат специалисти и решават да направят един филм. И това е филма Исус по Евангелие от Лука. И този филм да бъде прожектиран по целия свят безплатно. И чрез този филм
при Бога са дошли много и много хиляди хора, за да повярват, да се покаят и да се спасат. В нас Агапе България, това е Божия любов за България, заработи от около 2000-та година, преди 20 неколко години, и от тогава във всеко населено место филмът е прожектиран повече от един път. В Кнежа е имало 3-4 кампании, някои от тях са били по няколко дни, след това е имало лекции, беседи и така нататък. На тази жена сърцето е било вързано за Господ, а не за богатството. И когато е получила наследство милиарди, тя много добре е разбрала, че Бог й го дава с определена цел, за да послужи на Него. Много опасно е, когато Бог даде на някого нещо извън това, което му трябва за семейството, за себе си, а човека го присвои, за да трупа купчина за себе си. Това е един момент на смяна на посвещение. Сърцето ти е било посветено на Бога, но връзките ти с Бога са били слаби и когато си видял златото, ти си станал Негов поклонник и вместо да отиде по предназначение за целите, които Бог ти е дал, ти си решил да правиш купчини. Купчините не ползуват никого. Искам да ви разкажа какво се случи с най-богатия човек на времето Аристотел Онасис. Аристотел Онасис е грък и беше тръгнал като един обикновен младеж, а след това се беше превърнал в най-богатия човек на земята. Всички кораби, превозващи петрол от Близкия изток по целия свят, бяха негови. Всички флотилии с петролни кораби бяха негови по света. Петролни кладенци, заводи за стомана, за автомобили, участия и какво ли не, най-богатият човек на света. Но той е искал да расте купчината и да бъде най-богатият човек на света. Той не е помислил, че с това богатство би могъл да послужи на Господ. Сина му е убит по един мистериозен начин. Той заболява от тежко заболяване. Парите му не могат да го излекуват. Преди малко ви казах, че неправедното богатство не ползува в ден на напас или в зъл ден. Когато идва лекара и му казва: господин Онасис, остава ви още един ден живот, ако има да оправяте нещо в завещанието си, нещо да преправите, искам да чуете какво е казал Онасис. Той казва: господин докторе, ако можеш към този един ден да ми прибавиш още един ден. А живота му е бил в големи мъки. Болестта е била такава, че са били големи мъки. Ако можеш към този един ден да ми прибавиш още един ден, ще ти подаря заради този един ден цялата си презокеанска флотилия с всички кораби с петрола в тях. Това е цената на Онасис за един ден живот в мъки и в болки. Аз искам да ви питам, вечният живот в Божията слава колко струва? Ако Онасис е бил готов за един ден живот в мъки да даде такава цена, питам ви, вечният живот в славата на Бога колко струва? Може ли някой да направи такава сметка?
Няма цена. Сестра Минка ми подсказва. Няма цена. Наистина няма цена. А оценяваме ли го, че няма цена? Вижте, в църквите, в едни църкви се говори досадно много за даване на пари. А в Божието Слово се говори малко и се говори по различен начин. Казва се с благодат сърцето си. А човек може да жертва с благодат сърцето само когато сърцето му е обърнато към Бога и посветено на Бога. Разбирате ли? Божието Слово казва с благодат сърцето си. Ако си в общение с Бог и жертваш за Бог, Бог вижда сърцето ти, вижда нуждите ти и те благославя. И няма да останеш гладен. Няма да останеш гладен, няма да останеш и жаден. И няма да бъдеш оставен никога. Никога. Проповедта на просперитета, която казва дай, за да ти даде Господ, не е библейска. Не я приемайте. Когато дава човек, не дава за да му върне Господ, а дава защото обича Бог, Неговото царство и Неговото дело. Разбирате ли? За това жертва. А Бог, виждайки какво прави Неговия син или Неговата дъщеря, Бог па си прави своите неща. Благославя. Ама в никакъв случай едното не е вързано по този начин с другото. Дай, за да ти се даде. И ако някой прави така, ще бъде излъган. Който жертва за Бога, трябва непременно да е с благодат в сърцето си. И помнете, че Бог не приема неправен неща, спечелени с неправда, пари спечелени с неправда за жертва. И нещо друго важно да ви кажа. Написано е ясно, ако жената и мъжа, единия иска да жертва, а другия не е съгласен, Бог такава жертва не приема. Трябва и двамата да желаят жертвата. Бог такава жертва не приема. Независимо дали жената иска да жертва или мъжа иска да жертва. Бог такава жертва не приема, ако единия не е съгласен. После, когато говорим за оброци, Господи, ако ти ме благословиш и направиш моя бизнес успешен така, аз ти дам такъв и такъв дел. Ама Бог благословил, има го успеха, мъжът решил да си даде дела на Господ, който е обрекал. Той е направил оброк. Там е написано, изпълнявай оброците си пред Господа. Ама е написано, по-добре да не обречеш, отколкото да обречеш и да не изпълниш. Ама е написано и че ако обречеш, ама твоя спътник, твоя другар не е съгласен с оброка ти, тогава Бог няма да приеме жертвата ти. Искам да бъдете запознати с Божието Слово. Тогава има благословение в дарителя, тогава има благословение в църковната каса и в църковните начинания. Слава да бъде на Бога. И още един важен момент преди да свършим. Много брати и сестри смятат, че трябва да си свършат всичките работи и ако им остане, тогава ще видят да отделят нещо за Господ. Ама в тая книга е написано, че Бог благоволява в първака, а не в пабирака. Знаете ли какво значи това?
когато е дошла при теб благословията и печалбата, първият дял да бъде за Господ. Той не ти казва колко да бъде дела. Ти решаваш според благодатта си. Ама първият дял да бъде Негов. Баби рака е това, дето остане. Береш царевица, тук там е останала некоя баберка. Береш гроздето, тук там останало неко грозде и гори, да такова недоозрело, неко киселаш, дето го слагаха некога майките ни за подкиселване на супата, такива грозденца, да? Вместо оцет, кисело грозде или кисели джанки си беха направили с сол. Бог благоволява в първака, а не в баби рака. Бог да ви благослови изобилно. Помнете, че има два вида богатство. Помнете, че неправедното богатство не ползва в зъл ден, в лошо време. Не ползва. Помнете, че с праведното богатство може да се послужи на Бога. Бог да ви благослови.